Google Maps представя най-екологичните маршрути в Европа. Това вече е възможно благодарение на опцията за екологични маршрути в Google Maps, която се въвежда в близо 40 държави в Европа, включително и в България. Чрез опцията за най-екологичен маршрут, потребителите могат да избират вариант оптимизиран за по-нисък разход на гориво, което помага за спестяването както на пари от гориво, така и за намаляване на въглеродните емисии, нещо, което е важно за все повече хора. Според доклада на статиста за 2022 година, автомобилният транспорт е най-големият източник на въглеродни емисии в цяла Европа. Освен че ще показва най-бързия маршрут, Google Maps ще показва и най-економичния, в случай че той не е най-бързият. Само с няколко докосвания потребителите могат да видят относителната икономия на гориво и разликата във времето между двата маршрута и да изберат този, който е най-подходящ за тях. Ако предпочитате винаги да избирате най-бързия маршрут, независимо от всичко, това също е възможно, като се регулират предпочитанията в настройки. Най-екологичните маршрути вече оказват влияние по целия свят. От въвеждането им в САЩ, Канада и Германия вече е изчислено, че са помогнали за премахването на повече от 500 000 метрични тона въглеродни емисии, което се равнява на премахването на 100 000 автомобила от пътя.